Здравей. Виждам, че вече си буден. Кой си ти? Защо съм завързан? Какво правя тук? Тишина. Нека от тук нататък да е ясно, че аз задавам въпросите. Остави ме да обясня и всичко ще ти се изясни. Добре. Ти си първия клиент, успял да разгадае тайната на Попина. Ето как стана. Докато си разглеждаше менюто, забеляза, че листовете са част от една цяла картина. Тогава го видя. Изречението, което те докара на този стол. Сигурно сега се чудиш как така нещо такова те е вързало за стола. Истината е, че ако всеки научи за скрития код, то той вече няма да е скрит. Твоя е задачата да пазиш тайната на ресторанта. И не забравяй, знаем как да те намерим.